Коста хора, аз съм Дърти, но както в новия канал, там съм господин Лестър или Мър Лестър. Причината да се преместя в нов канал е, че пък много силно си YouTube книжки се бъгна. Имах доста проблеми в стария си канал, не искаше да качват клипове като с повече мегабайти, защото исках да започвам да снимам на League of Legends. Но снимам с фрапса и стават доста големи клипчета. Все пак ги с камтазата ги обработвах, но все пак не искаше да ми дава да ги качвам. И затова аз направих нов канал, линк в описанието ще има за него, абонирайте се, там ще има така, наистина доста редовно ще има клипчета. Смятам по 2 или по 3 клипа на ден, влогове ще има, така и надявам се да се забавлявате и до скоро.